Ей, йоу, здравейте! Тъкмо си гледам малко PewDiePie. Вчера имаше много як джим, но е време сега малко да си подсъкам вкъщи. Това ще е едно клипче, едно видео, което просто ще си направя един сешън, ще заснема някакви кадри, ще ги компилирам и ще го аплодна. Enjoy! Какво трябва за един сешън? Малко място, ако е разсвоено, музичка и разбира се, кърпенце. Разбира се, яки терлици. Домашна обстановка, чилче. Загрявки, магрявки. Мисля да импровизирам с някакви нови лигавни. Защото вчера бях на джем и разбрах, че имам яки движения. Но има и недостиг на яки движения едновременно с това. Начинът, по който съм се подредил стила, изисква още малко работа. Така че докато съм надъхан от джема, ще гледам да се направя още някакви лиготии. Да видим какво ще излезе. Така че лигавим се. Може някакъв вид интересно спъване да измисля както сега. Може да е от тук. Да, това става. Подхлъзвам. Да. Окей. Това е нещо като move development или как да го кажем. Не знам, аз забавно е. Окей. Окей, за това говорим. Яка идея. Соник, но с дрил. Окей. Нинджа. Добре.
Добре, това ми хареса. Става. Чакам за нови идеи да ми дойдат в главата. Това е окей. Май да е, не знам как ще изглежда да се довидя. Пошмупвам и спаям, разбалансирам с отвърни. А, това всъщност не беше яко, не беше лошо ли. Тоест, противника е там. Бам! Не, обърнах се. Значи трябва да съм така. Бам! И махам от тук. Има се тактове. Може да е и едно, две, три, четири и яко. Толкова ти от тук. Добре, я видим сега какво става. Всичко, което си измислих до момента. Какво беше са? Едното е бам. Така. Другото е завъртване на нинджа. Другото е так. Наклон, разбалансирам, въртя, падам и оставам до тук. И другото е бам, бам. Може. От тук. Едно. Не, това е. Това е лесно и едно обикновено. И няма керактър. Трябва да е май с помахването по-добре. И... Добре. Отново това. Окей. Пробваме да вкараме всичко и яко. Значи от някакъв вид move development като движение, което се използва като важен момент в едно влизане, дойдоха една след друга идеи и изведнъж слагаш всички и бам се получава едно цяло влизане.
Става много яко. Не винаги е толкова удовлетворяващо, понякога се опитваш и нищо не мога да измислиш. Понякога пък измислям много по-яки неща. Това е баницата. Спирам това видео до тук, докато е интересно. Защото след малко като се поизморя, може да не ми идват толкова яки идеи. Е така, peace out. Надявам се да ви е харесало. Може би това е малко по-адванст начин да се гледа на едно влизане. И хората, които са съвсем начинаещи танцори или пък просто някакви деца, които ме гледат от детските партита, може да им се стори малко не е интересно, но може пък да им се стори интересно. Чао, чао! Следете канала за още уроци. Много ви благодаря за подкрепата на Unity Jam. Всеки, който е бил там, беше направо. Много беше добро. Мерси.